Да. Тия да ме връщат. Да ме такова. 300 часа, да, брат. Много му повярвах на този пич. Много му повярвах. Репортер, ще му вземем базата. Брат, откат, верно бе. Alt-Z, натисни Alt-Z, някакси. Alt Z. И там имаш Имаме. Alt F8, май. Нямам такова. Имам Instant Replay, Screenshot, Alt F8 Highlights. не помня какво беше. Alt F10, но. Instant Replay е... Instant Replay records up to 20 minutes. Records your last 20 minutes. Така ли? Май, не знам, брат. Ще му вземем базата на топича. Това никакъв шанс, бате. Втори лео в Steam 300 часа, бате. Това, ако ми кажеш, че мога да ме сбрие, бате. Растим към базата. Да, бати, шива някакъв, бе. Да моева майката, тъпото копеле, бе. Куче и долно нещастно, майка ти тева буклука и му грозна, бе. Не може да си изиграе и кезра и е такива шибаняци като това и затова на тази дръс се играхме, да сме срещнали един читер, бе. Да, с калашник беше, майка му дева на шибаното копеле, бе. Ще моева майката тъпия грозник, бе. Шибания педерас, бе. Майка ти тева буклук грозен, циган, бе. Да ти умре семейство, да ти умре всичко, бе. Буклук грозен. Има ли откат? Не знам. Чекни. Бат, какво е това, бе? Много гавно. Не, мен само дойдох там и вече не почнаха да ми... Как му никнейма? Гъвна Грум. Не, верно е гъвна. Даш, не падна, добре. Тя майката, бе. Това ти шиване. Защо не сме игра шиваната игра, брат? Мгновен повтор включить. Трябваше да го включим при това. Или?